Интересното е, че аз, докато имах тая школа по кайтсърф, тези приятели в момента, които са ни на гости, съответно се познаваме покрай морето и кайтсърфа. Аз тогава вече се свирих на гайда, докато имах школовката. И доста хора покрай мен се запалиха още оттам да си вземат каба гайди и да свирят. И съответно, щом дойдат тук, си идват с гайдите. Може се каже, че има ново общество, сърфисти, гайдари. Ами може. Да. Може. И най-лесно е даже да надуваш с помпата за кайта, гайдата. Другия да свири. Ергенските си години се запознах с жена ми. Не помня момента, който беше, но чрез общи приятели. Спомня. Аз съм от Стара Загора и съм учила във Варна в Техническия университет, където всъщност се запознах с моя съпруг. И оттам започна приказката. Тъй като съм завършила технически, съм инженер по специалност, реших да занимавам нещо с техническа насоченост. Последствие се появиха и децата. Покрай тях излязах в майчество. Три на брой. Аз съм израснал в едно рибарско семейство, където по-общо сме се изхранвали с риболов и дейности по морето. След като завърших университета, съответно и излязах от казармата, защото съм от тях, които е служил в казарма, започнах да се занимавам с градински мебели, т.е. скулптури, фонтани, орнаменти. Това ми беше занаят продължение на, може би, 15 години. Но така, любовта към морето си продължаваше, но общото ми беше като хоби. Продължавах да се карам уиндсърф, след това излезе кайтсърфа. След това направих една страхотна школа по кайтсърф на Крапец. И един дълъг така период се занимавах с това. Момента беше какво се прави зимата. Зимата много от сърф учителите са и ски учители зимата. Разбираемо. Така че доста от учителите в планината са си хора, които обичат и морето и обратно. Живот във Варна, в морската столица, на плажа, с три деца. Как се появи Момчиловци и Родопите на вашата карта? Поред мен началото постави неговата майка, която идвала доста пъти в Момчиловци, тъй като обича да ходи на Кръстова гора. И тя веднъж реши да ни заведе в селото да празнуваме Нова година. Коледа, Нова година. И тогава никой не познавахме като цяло. Така почнахме да повтаряме ходенето ни там. И така почнахме да се запознаваме с много млади хора. Селото е пълно с много млади хора, много свежи. Създадахме среда и това още повече ни облегчи живот. Така да, даже се оказа, че имахме по-голям социален живот в селото, отколкото в града. Едно обаче да идвате на Нова година по празници в това село, друго е да се преместите изцяло с три деца. Как дойде този момент? Винаги ми е било важно децата са щастливи. Децата щастливи ли са? Щастливи са и родителите, съответно. Големия град, наистина аз не осъзнавах, че ние си живеехме, както каза съпругата ми, извън града. Но в момента, когато започнаха да ходят на училище, по-скоро на детски градини, началото, защото ни веднага след първи клас се преместихме тук, аз осъзнах, че има хора, където и няма вариант да не се видим с тях. И осъзнах, че в големия град е една огромна суета, която моите деца нямаше как, нашите деца нямаше как да ни поема тая енергия. Сравняват се един с друг. Абсолютно. И почнам да проучвам къде е най-доброто място да се гледаме децата. Единият вариант беше да отидем в чужбина. Имаме адски много приятели в чужбина, съответно и моя брат е там. Но си зададах въпроса, тези деца в един момент какви ще станат? Българчета или там къде са, примерно германчета или норвежчета? Като почнам да проучвам местата, които са най-добри за
живеене за гледане на деца, определено се справя в Мочиловци и не сме сбъркали според мене. Видяха как се държат и местните дечица. Няма псуване, няма суета, нямаше завист. Обичаха да бъдат с природата, обичаха да спортуват, да карат колелета. Тук има много възможности покрай зимния курорт да спортуват и зимни спортове. И до сега не са ми казали, че съжаляват. Място, къде се намираме, е местност Картола. Тя е кръстена на една туфа, една тревичка, което е специфично в нея, че тук е намерена бактерията. Всъщност в росата на ето тази туфа, на тази тревичка, е бактерията, с която се подкласва киселото мляко. Това го научихме от местните овчари, които ни разказват легенда, че в навечерието на Гергьов ден, рано сутрин всъщност, в росата се появява тази бактерия и те си подхващат киселото мляко от нея. Коя беше първата стъпка, когато решихте, че Момчиловци е новия ви дом? Ами първо аз потъпках пътеките малко преди това. Една година започнах като ски учител на Пампоро. В момента, когато започнах като ски учител, се оказа, че ние работим предимно с деца. 80% работим с малки деца. И осъзнах, че в курорта съответно няма подходящи места, вече има, но тогава нямаше подходящи места за обучение на деца. Съответно исках да намеря место, където е отделно от писите, слънчево и да може да се работи спокойно и съответно и много по-безопасно. Тук сме на 1600 метра и 20 даже. Местото е уникално. Това е пътя Рожен Хижа Преспа. Реално това било отделя Родопи, централни Родопи на южни и на северни. Място го харесах точно когато бях учител по ски. Все още съм учител по ски всъщност. Търсех место, където наистина да е приятно за малките деца. Отделно от големите писти, за безопасност на децата съответно. Местото трябваше да е слънчево, все пак трябваше да има сняг. Харесва го, понеже все пак има инфраструктура създадена тук като скиписта. И така създадах това место за обучение на малки дечица. Като наистина има методика, която се работи с малките деца. Ето го нашето прекрасно училище по ски. Това също всичко е направено от теб. Абсолютно, да. Помогна ми моя баща и приятели съответно, които живеят тук в Мочиловци. Тук беше уникалното, че всичко трябваше да се случи за един сезон, защото все пак сме на доста високо место и след октомври може да се окаже, че нямаш вариант да работиш. Много благодаря на жена ми за това, че общо дето такъв преход да се направи, да се прехвърлим от град и да почнем да живеем в село, много хора биха го приели лудост. Така че една от причините сме тук е просто това, че нали, тя имала самочувствието да може да се прехвърлим и да живеем в село. Можеш и варианта, просто не искам да живея в село и се оставаме на това място, къде сме. Откъде дойде при теб тази смелост? Имаш ли колебания, все пак с три деца? Ами не, начинът на живот, който сме имали, по някакъв начин ме превъзпита. В началото си мислех, че трудно ще можем да се разделим с място, къде сме живели, но сега сме сменяли три места. В началото всеки казва, вие луди ли сте да се тръгнете от плажа, да отидете в тази гора да живеете, но след това всеки иска да бъде като нас. Ами в един момент така случиха нещата, че се наложи да продадем имота във Варна, където аз с мой приятел и с баща ми построихме тая къща. Това стана по време на пандемия. Аз не съм от хората, където мога да държа пари в мене, съответно веднага това трябва да се инвестира и така купихме тая къща
прекрасна в Мочиловци. Имаше и съвсем други планове, просто така се случи. Няма случайни неща. Няма, да, няма случайни неща. Просто так, така се завъртя колелото общо взето. Случайно ли от Варна се озова на улица Рибарска в Момчиловци? Абсолютно случайно. Абсолютно случайно. Уникалното е, че от Рибарско селище Панорама идваме в Момчиловци и заживяваме на улица Рибарска. Каква е историята на тази улица? Селото като цяло, хората са преживявали с няколко занаята. Дюгерство, овчарство и рибарство. Колкото е странно, централния родопи на тази улица, последните данни са, че имало регистрирани 250 човека от рибарска дружинка, кооперация в Гърция на Порто Лагос. Има супер много информация за това, запазена документация също. Факт е, че на това место хората са си били рибари. Като цяло, не би беше идеята да работя в тази сфера на туризма. Работих 3 години в магазин за строителни материали, което беше много интересна работа за мене. Но след като живота ни доведе до там да имаме тази къща, решихме, че трябва да действаме. Все пак това е нещо, което ни е дадено. И превърнахме в страхотна къща за гости, което логото ни е посрещаме гости, изпращаме приятели. Така, скъпи гости, днеска в Родопите ще въгощаваме с черноморски карагьоз, хванат тази сутрин, лично от моя баща Найден, от Варна, от рибарско селище Панорама. Така има два варианта. Единият вариант се натиска рибата отгоре и после от гърба и се отваря деза за този ден. А има и втори вариант, където се цепи по къста и се отделя от двете страни. Като цяло карагьоза си рибарска риба, много хора не ядат, защото много кости. Но е най-вкусната пасажна риба, поред мен и според лошото рибари. И след това и тук отстрани се хваща и така. Косъти и се съд като косъмчета. Не ми, не бе сладко. Е, сега ще ставим другата риба, който. От морето, какво прихванахте от планината? Кое е това, което ви привлече и ви направи и родопчани? От това рибарско семейство, къде съм израснал на плажа, общо взето не виждам абсолютно никаква разлика от един рибар и от един овчар. Картинката е различна, но енергията и хората са абсолютно еднакви. Така че за мен не беше чуждо. В момента, докато строих тая колиба, се запознах с местните овчари. Съответно, аз се чувствах като от дома си в рибарското селище. Абсолютно като енергия, като интелект са абсолютно ни същи хора. Така че за мен лично не беше нещо чуждо, че се прехвърлим от морето в планината. Кога обаче се появи гайдът? Гайдата се появи още от Варна. Съвсем любителски. Голяма любов, съответно. Голяма любов. И още по-голяма е любовта ми към теб, за да мога да те издържа да се научиш да свириш на гайда. Това може би е най-голямата любов, която съществува. Но сега с удоволствие ти слушам как свириш и съм доволна. На съжаление, гайдата не може да се намали, докато се учиш да свириш, така че хубаво е хората покрай теб да изтърпят и то много дълъг период от време. Още преди да се преместиш в Родопите, тръгва тази страст към гайдите. Човек, който няма нищо общо с Родопите и планината, сърфист, кайтсърфист и изведнъж гайда. Как стана? В това рибарско селище, където съм израснал,
един от ребарите свирише на гайда. И ни си му викахме Чучо Гайда. И просто в един момент той засвири на високото, аз го чух. Отидах при Чичо Гайда и Чичо Гайда каза, що ми има желание, почваш да свириш. Оттам не се запали всичко определено. Значи, освен децата, сега виждам, че следващото, което е довело тук, е най-вероятно гайдът. Защото това наистина е меката на гайдът. Как се чувстваш сега, като засвириш тук в Родопите? На място. Аз винаги съм бил активен човек в спорта, съответно и зимните спортове са ме привличали още от дете. И те нещата се съчетават. Аз мисля, че той много добре съчетава зимните спортове с гайдата, когато се спуска по пистите, свирейки на гайда. Ти как се промени в планината? Ти какво научи ново? Много се балансирах. Успокоих се. Тук хората са казвали без цялото това напрежение. Даже една от първите думи, които научих, беше сакантия, което всъщност означава зор напрежение, т.е. да не ти дава сакантия, да не ти дава много зор. Когато се сблъсках с хората тук, в началото почти не разбираха думите, особено възрастните хора, но попадна в мен една книга, която според мен е много ценна и почти винаги я подарявам на хората, които се интересуват от родопски език, и тя е написана от едно момиче от нашето село. Ето вече казвам нашето село, въпреки че не съм от тук. И това е нещо много ценно, което мисля, че трябва да го имаш. И по този начин аз, отваряйки книгата, научавах доста думи. Пример една, не знам дали знаеш как е думата любов на родопски. Не. Севдио. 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 Като Севда, примерно женското име е Севда, което означава любов. Последно, любимата ми дума е тадарок. Тадарок е дума, която... Това е инструмент, но е общо казано. Можеш да кажеш тадарок на... Дори на... Това е тадарока ми за пиене на чай. Пособие. Пособие, да. Когато си направиш, създадеш някакъв инструмент, също можеш да украсиш тадарок. Нещо, което ти помага. Много интересен като цяло диалекта тук, наистина на мен ми беше трудно да почна в един момент да ги разбирам. Уникалното, което е за Родопи, и така доста местни каза, че е останало старобългарски, е, че тук спрягат неодушевени предмети на разстояние. С едно са и на. Много интересно. Примерно чаша е неутрална. Когато е при мене, чаша на. Когато е надалеко, е чаша са. Тоест, естествено, са една, без да правят изречение, могат да обяснят кое къде. Аз съм изпадала в доста смешни ситуации, не знаех какво означава някоя дума. Например, когато е студено, казват мрази ми или много мрази. И аз викам, кой ме мрази? Защо ме мрази? Интересното, че момчилци е познато много повече на китайци, отколкото на българи. Тук има един интересен фестивал на киселото мляко, който се стичат доста китайци. Не мога да кажа цели китайски народ, но доста. И правят доста интересни събития покрай този фестивал. Месец преди това ние имаме възможността да учим китайски език, ако въобще може да бъде научен за един месец. На курса идват от бебе до баба, както обичам да казвам. Освен китайски език, хората от селото се запознават и с различни неща, свързани с Китай, примерно фъншуей, тайчи, чайна церемония. Имаме един лав тук, обикновено, значи, на китайски здравей, ни хао. Но, примерно, някакъв китаец, като срещна родопчанин, ни го пита и му каза ни хао. И той каза ни хао, хабер. Това, което ми прави впечатление при вас, е, че не просто сте дошли на село, а вие искате да сте част от това. Включително и научавайки тези думи и тази страст към диалекта родопския. Създава ли се вече и общност около вас? Има ли хора, които също искат да ви последват? Да, има.
има. Първо са наши приятели, които идват и виждат колко ни е добре тук и сякаш искат нашата мечта да бъде тяхна мечта. Много често гости, които идват непознати, просто накрая на своето посещение казват: ами добре, тук продават ли се къщи, много е спокойно, много хубаво, има училище, има градина, всичко, от което нужда едно младо семейство. Винаги имало общност в Момчиловци, преди да дойдем даже. Много млади хора. Момчиловци е село с така уникална история. Самите хора, не само младите, аз съм се впечатлявал от възрастни хора, колко са интелигентни, колко начетени. Приеха ли ви, каза, че в планината много по-лесно приемат, как казвахте, на новодошлите? Приходяни. Приходяните, да, така ли? Определено. Определено. Повечето ти казват колко много ти харесват и се радват, че са дошли млади хора, които да обградят селото. И ние сме благодарени за това, защото ни кара да се чувстваме спокойно. Това е най-хубавото, да си спокойно място, където живееш, да няма стрес. Аз си мисля, че в нашата къща за гости се създава невероятна атмосфера и ми се е случило да има три различни компании, седнали на три различни маси и аз да разказвам, да успея да привлека вниманието на всички и да ми е интересно за историите, които съм научила в нашото село, за различните легенди. И наистина всеки вече почва да се чувства много комфортно, почват да си дигат на здравица и също се едно се познавали винаги. Интересното е, че аз, докато имах тая школа по кайтсърф, тези приятели в момента, които са ни на гости, съответно се познаваме покрай морето и кайтсърфа. Аз сега вече се свирих на гайда, когато имах школовката. И доста хора покрай мен се запалиха още оттам да си вземат каба гайди и да свирят. И съответно, щом дойдат тук, си идват с гайдите. Може се каже, че има ново общество, сърфисти, гайдари. Ами може. Да. Може. И най-лесно е даже да надуваш с помпата за кайта, гайдата. Другия да свири. Ти ми подари книга за родопския диалект, аз ще ти подаря нашата книга «Да хванеш гората» с 30 истории за неочаквания път към дува, също като вашата. Едни хора от морето, които откриват родопите. Благодаря много.